Жени, ајде да почваме да виеме елите. Ајде почвајте. Слънцето един оротник излезна. Сватбарете, че ни заварат не подготви. И хубаво да правите елите, хубаво цветята да слагате, да са ни красиви елите, като дойдат световете да не ни се смеят. Сега посречните да вият, а па ние трябва да изпеем и песен. Айде, коя ще е? Вила Ела. Вила Ела. И Вила него го е по поле хвърлила, де поле китно плодородно. То што вила од зелен трендафил, него го е на глава запнала, де му ма бела и червена. То што вила од зелен миздавец, него го е по село хвърлила, де е село весело и здраво. Ей, жени, музика, сватбарите идват, всичко готово ли? Да, всичко.
нещо облаци се задават, може и да завали до черквата, да не станеме само вода. Айде да погачата да накичиме. Така. Кисията да не си забравил. Свекоре, нема да си я забравиш. По-малко, че имаме друг да жениме. Да не дадеш сите пари. Свекор се не жали. Пускай. Давай, има още место. Още. Турни още малко. На моментки усим по-малко пари, на големи повече пари. Айде, стига. Напълни се. Не, да тури още едно. Айде, още едно. Те едно тука да тури, едно тука да се покрие погачата. Може ли такова нещо? Айде, мамо, старо, айде събирай ги. Сбирай ги, браде. Нека му остане някой лев. Стегай възело невестата да е стисната, да не е разбързана. Къде е невеста? Заповедай невесто. Да си стисната какво тука пари до кръпето са стиснати. Да обелете, да остарете, като рила и стара планина. Да си имате дечица, и момичета, и момчета, да дочекате внуци, правнуци и живи и здрави да сте. Амин, Дай Боже. Айде, величнице, айде да даруваме свекоровски кръвата. Дай умение на погледа. Ела се вива, превива, мома сестро да прощава. Ела се вива, превива, Невестата сме я дали в богат дом. Да видиме сега свекор и свекървата, че се отпуснат и що ще дадат на младите. Да видиме сега. Свате, какво ще дадеш на младите? Аз ще дадем на младите голямата ни вуширица да си хранат децата. Не, Вия! Славо, ти какво ще дадеш на младите? Давам шарената крава с белото теле. Нергия! Старо мамо, ти какво ще дадеш на младите? На младите давам големата бакърна теция, която събира 15 кори. Фамилията се увеличи. Домесат голема баница. Всичките да се нахранат и на мама Старка да донесат. Нергия! А ти, прабабо, какво ще дадеш на младите? Я че фанем гиздава девойка, че я водим шарени удеи, че я дарим златна саралия, че я дарим тасче позлатено, пълно рано с жълти. Нергия, не! Айде, Лия, Барактаре, нещо да благословиш младите. Колко деца да имат? Колко женски, колко мъжки. Айде, какво кажеш така да се спъне? Колко пирона, толкова кравари да имате. Колко зелки, толкова момичета да имате. Дъщери. Амин, дай Боже. Амин, дай Боже. Нека всички живи здрави да работят в големата нива. Ставаме. Сега, стойте да ви кажем, сега има друго нещо. Заръчала момината матя, биде мома рано на венчание, доде не е слънце огреяло, доде не е роса опадала, да донесе млади младожена, да донесе слънце у кутия,
да донесе месец пазува, да донесе росал патници. И сега вече тръгваме на вечеря. Ајде.